Господин Христов Черноморец Бълчик е есенен лидер в Североизточната трета лига. Това означава, че предварителните цели са изпълнени. Ами да, завършихме на първо място първия полусезон. И като цяло нямахме така поставена цел на всяка цена. Ние сами вътре си поставяхме тая цел. Мисля, че първото място на фона на това, което нали, свършихме през полусезона ни отива. Заслужено сме на това място, изиграхме добри мачове. Реално имаме само победи, направихме един равен мач така с добър отбор на тяхния стадион, който мач му реши да спечелим и нямаше щеш да е заслужено спечелено, но така е завършил, не е проблем. Израснахме доста игрово. Още от миналата година така последните мачи направихме основата реално на този отбор, който нали, сега игра в този полусезон. Доволен съм от момчетата и като игра, и като поведение. И трябва да гледаме вече сега да се почина добре и да си гледаме следващия полусезон. Вие казахте, че сте нямали предварителна цел първо място и класиране за втора лига, но апетитът идва с яденето. Вече имате ли апетити за професионалния футбол? Ами не, ние реално, пак ви казвам, нямаме поставена цел, говоря от ръководството на всяка цена. Но ние апетити винаги са, аз реално винаги съм бил за себе си максималист. Мисля, че и момчетата, които са, нали така при мен са момчета с характер, ние реално си гоним първото място и искаме да влезем в професионалния футбол. При нас има доста така млади момчета, които искат да се развият, не са играли в професионалния футбол. И това ще е като бонус за тях. Има и опитни момчета, които пък са играли и ще, за тях ще пък и още по-лесно, нали, да се върнат там, където са били преди. В игрово отношение, къде отбора има резерви още? Ами вижте, то винаги има какво се подобрява игрово. Всеки един момент, дори в най-перфектния мач, така изиграни с резултат спечелен, винаги има какво се променя. При нас малко проблема, нали, този полусезон, ако има от нещо, което не съм доволен, е, че някои мачи не владеехме инициативата в пълните 90 минути, имаше така някакви минути на заспиване, на подценяване или на нещо друго, нали, което при младите се получава в даден момент някой мач, като са мъжкия футбол, знаете, е по-различно. И да се огънат. Но работим върху това. Факта е, че сме се справили добре, нали, на фона на резултатите. Аз моята идея и което искам да им предам, искам да го направим естествено, е да владеем мача 90 минути, независимо какво се случва. Като резултат, като публика, като нали, съдия и така нататък, ни трябва да си играем по един и същи начин, да си следваме това, което сме се запланували да направим този мач. Отборът това е като резерви. А самия клуб добре обезпечен е финансово и ако всичко е наред, както вървят сега нещата, ще бъде ли обезпечен финансово за втора лига, евентуално? Вижте, благодаря на кмета, на Бълчик, на президента Милен Христов, нали, който е повече при отбора. Нещата са много коректни и към отчетата, изобщо към мен, към останалите служители в клуба. Всичко е на топ ниво. Стараем се да, нали, да направим нещо. Ние знаем много добре, че сме в аматьорски футбол в момента, но се стараем да тренираме и държание да показваме на отбор по професионалното ниво. Ако влезе вече в Б група, говориме, станем първи, то аз мисля, че няма да е. Говорили сме някакви такива предварителни разговори, сега да не говорим много, нали така, но мисля, че можем да се справим. Няма да, нали, то не е нужно да влезе в Б група и да влезе веднага в аз с някакъв огромен бюджет. Но можем да се справим в група, според мен ще бъде финансово добре отбор. А как оцениш нивото на Североизточната трета лига? А вижте, аз преди години реално помагах в Суворово, преди този отбор така се закри да слезе в Алкръжна. И нивото мисля, че сега е така по-добро. На много стадиони, където преди имаше така извън футболни неща, така да го кажа, да не гледам в подробност, в момента нещата от 20 спроса са променили, което е много радващо. По-равностойна е групата също така. Има така няколко отбора, които могат да се случи всичко, нали, в тези матчи между тях и ние като играем с тях. И това ми прави добро впечатление. Но най-доброто впечатление ми прави това, че пак ви казвам, че навсякъде се опитват да играят футбол. Се изкоренили сме малко това, нали, селското мислене, да отидем за столя да пребием някой. Ти може би не трябваш да го казвам в разговора, но окей.
И единственото място, което, нали, така се продължава с някакви такива грубости, е в Попово, дано и там вече не се вземат лука, защото много деца пострадаха и Черно море, две от Лудогорец и Локомотив Русе. Така, неприятни неща, дано да се вземат лука, и ако и там почне да се играе футбол, пак ви казвам, променили са нещата от моите наблюдения от преди и сега към добро. А така, твои колеги се оплакват от състоянието на някои от терените на отборите в Северо-Истока? Ами, значи тук мога да взема отношение, че всякъде се опитва да правят нещо, което е положително. Нали, знаете, не искам да влизам в другите отбори, в бюджетите, в нали, какви са им възможности, но навсякъде гледам, че се опитва да справя нещо положително. Имаше много по-лоши терени преди 3 години, когато се занимавах отново в тази група. Така че, има ли някакъв напредък? Пак ви казвам, има. Да, има един-два лоши терена, но стараят се хората, това са им възможности. Какво предстои като подготовка тази зима? Какво предстои, че не чух въпроса? Като подготовка, като план за зимна подготовка. Ами, изцяло ще протече на нашия терен в Оброчите и в Балчик, евентуално позволява терена. Ние сме се запланували на старт на подготовка на 7 януари. Направили са 5 контроли така, с хубави отбори. Да ви ги изреждам, с Черноморе да имаме контрола, с Несебър, с Черноморец Бургас, с Черноморе 2 също така и Устрем Дончево последната, 5 контроли. Изцяло се преминава, пак да казвам, при нас в Оброчите и в Балчик. И по-рано почва шампионата, ви сте запознат предполагам, на съботата на 16-17 февруари. Всичко не е уточнено, всичко не е направено като план. Надявам се със здрави момчетата, тренират със същото желание да запазим колектива вътре в отбора. И това е. Къде виждаш Балчик май месец следващата година? Ами, надявам се, където сме сега. Имаме много работа, вижте, аз не се заблуждавам. Имаме много работа. Когато си първи, знаете, всеки отбор играе на макс срещу теб, иска да се докаже, което няма нищо лошо. Така че трябва да го задържиш, това място е трудно. Аз така с опита на Петрел, колкото да е малък, нали, водил съм дублиращ на Черно море доста години. Знам какво е да си първи и да си втори, пък да се бори за първото място. Така че имаме доста работа. Доста работа имаме. Конкуренците ни си привличат футболисти, ние се постараем да вземем едно-две момчета, вече сме договорили едно, второто почти сигурно и той пред нас. И така да направим една група, която ни липсваше от 17-18 човека, защото реално скарахме сезона с 15 футболиста и в даден момент имахме така и червени картони, контузии, много опитни състезатели. Те, които влязаха, се справиха, доволен съм от тях, но хубаво е да има дълбочина в състава, да има една по-голяма конкуренция, за да може и тренировъчния процес да върви по-добре. Така че много работи зависят от нас, които трябва да направим сега зимата, за да успеем да се видим май месец там, където искам. Ами тогава спорна работа и успех.